От тази ли врата да влезна, бе, баче? О, пустиняци. Точно те тука теше шкънje, слушате ли ма внимателно? Тия пустиняци от Мездра работят по неква много убава рекия. Пали тия пустиняци от Мездра, бе, баче? Колко градуса? Не. Колко градуса е тая рекия, ме интересува, некой знае ли? Правил ли са на мотика с нея, направо да се е прекинал? 74 градуса, баче. Ей, нере, свръли от нашата. Абе, пустиняци, вие сте откраднали на Мездранете рекията. Абе, изтесяк, те пробвай моти ареса, бил петите да знаеш. Само от Грозге врави със сръбско. Баче, пешо, Гошо, баче, Гошо. Това, разби системата, баце, направо ни прекина. Нека ти е микрофоня, бе, Джорджано. Баче, Гошо, микрофоня ти не е пущен. Тракай доле некъде, трябва да имаш картинки на микрофоня. То да не е ловен от гората, бе. Здрасте. Сеги се чуеш, ама са не видиш. То, не мога да се оправи. Сака, че прикарам с майки ми и баща ми по скайпа, баце. Оп, жик-так. Баш. Това е. Прибиване. И аз съм бацеви Гошо. Гошо. Фо? Здрасте, бе, врачански пустиняци. Видя, че сте провали от Мездренската рекия. Макия, некой та излъгал. Ако я бе не проваля, ще еме да сме се накръпили. За тих си ми се обадил, ми кажи. Вашата рекия е при нас, етеяте, 74 градуса правак. Сакаш да ми седнеш на дедовия? Мислите, че сте я взимали всичката? Пустиняк без рекия не остава, ей. Затова си отидох на Ребарково и с дрътя свариеме та рекия 78 градуса. Бах то, колко много рекия, бате. Да си не мислите, че ще е сал това. Мигър, това е сал първия казан. Те първа почваме. Сеги, ми са манете от уя, оти след малко пущаме Миле Китич и вие ми не треате. Чекай, умреяк, отдек да го запрат това сега. По-трея натисна, бе. Кой ми го показа то скайп, си не седам мирно и да си питам дедовия?